Така, съберете, Кръстев, събери към Боби. Дай дълбочина. Голф, отваряй. Голф, широчина. Боби, предлагай се. Боби! И те, предложи му се, Боби, да не я губим там. Ставай, ставай, Вите, помагай. Тази блока, стой блока. Сега, Кръстев. Спокойно. Кръстев. Он влязет в блока, излиза и да го атакуваш. Давай, Ников, пак си. Давай, топката гледай. Топката гледай само. Без фал тук. Може помагай му. Браво, тривай, Митко. Браво, Ников, ставай. Иде тази камера. Давай, Кръстев. Добре, Кръстев. Остави на Кръста. Вите, предлагай си. Вите, иска я, Митко. Митко, да, иска. Боже, ти си. Имаш и Яне. Давай. Ей, Николко, чивай. Реагирай защита, Николко. Овта гърба ти е, бе. На стената Митко, Боби и Гошко Йорданов. Линията на стената за защита готова да реагира. Отсега. Браво. О! Събери линиите! Събери линиите! Браво! Дясно! Дясно, бутай на Ники бързо! Бързо, Ники! Поемай и
Топката, Митко! Може, боби да ги бъркат нове! Сега си ми ляво, сега си! Дай тържа веднага, Ники! Браво, че няма нищо, браво, трудно е така! Добре! Браво, бе! Давай, давай, Митко, давай, давай, ако е земе! Давай, Митко, давай, давай, давай! Излез, излез! Корина сам, тъча, тъча, лапо, готов! Добре, теб, теб, теб! Мите, Мите! Мите! Митко, Гиргински! Темпо към вратата! Не настрани! Събирай, събирай! Събирай линиите! Кръстев на гърбатие! Топката, не я чакай. Ти заставаш, Боби, заставаш така и тъйта за обикаляне взима. Атакувай ти топ. Няма нищо. Давай си, че ще стане. Гъстев, нямаме широчина и дълбочина. Колко? Нямаме широчина. Казак на централната линия. Ти си на 15 метра. Хайде сега след. Не, Боби! Топа е двамата. Топа е двамата. Никой ход сам. Боби! Боби, Боби, Боби! Виж къде си, виж колко е там. Първо тръгна на там. Давай, давай, давай! Давай, давай, давай! Давай, давай, давай! Добре, Никол, давай реакция в защита, реакция! Давай, Мите, давай, Мите! Ще махнеш, отпред! Дай-ля, дай-ля, дай-ля! Добре, Мариана! Айде, Мите! Добре! Боби, бе! Айде, бе! Стъпай! Не го гледайте! Гоше! Браво, Юрданов! Няма нищо, няма нищо! Добре, добре, няма нищо. Спирай. Излез, Кръстев, излез. Да се върнем. Мите, срещай го там. Давай, давай, Митко, давай, Митко. Мите! Опа, лана сам. Идва. Митко, Митко. Мите, я да се спорим с топката. Аз искам да затвориш. Искам да затвориш обратния пас и гърба му. Давай! Давай!
Jana. Jana. Vidi se va. Vidite. Vidite, vidi ja. Ja sam. Ode do Bučina. Митко, отваряй, Митко! Гъстев, Гъстев! На пръсти готов да стартираме! Няма нищо! Давай там да я вземем! Първа! Давай, Тони, помагай! Давай, Тони! Тони, негативно, Тони! Тони! Веднага като мине топката в гръб, попресирай! Земята, Ники! Дай още дълбочина, Тони! Колко ти си? Сам, ти си там. Дай пати, отвори. Лес.